Цялата тази просто работна за 7 години. 1911-1920. А самата къща, която се намира в музея, е била собственост на богат плевенски търговец Христо Даскалов. Затова е известен Даскалов. Решава да построи 1804. След 4 години, 1808, когато беше готова, поставен шейховия Джорден станат гости. Всички влизат да разгледат корейската калета, само собственика е недоволен. Когато запитат защо, докато